Здравейте на всички! Отново с неделният анализ на пазара. В неделя анализираме двойките, пеерите, които ще следим за предстоящата седмица. Както в предното видео ви показах анализите, един от тях беше на GBP CAD. С него започваме тази седмица. Както прогнозирахме предната седмица, че пазарът ще премине от bullish към bearish. Имахме добра индикация на Double Top, което е bearish патерн на дневна и на 4 часа беше нашето entry. На 4 часа беше нашето entry, като тук някъде беше. След това отиде пак леко в drawdown и върна до самия вход. Точно затова е важно, нали, някой от трейдерите дойде до тук сделката, вече се казват вкърпаме я вързана, тя ще продължи надолу, местят стоп лоса на ентрито, нали, за да нямат загуба или малко под ентрито, в което сделката връща до ентрито и продължава в желаната от тях посока. Този трейд, ако не се лъжа, беше отворен някъде във вторник, след което го държах вторник, сряда, четвъртък и петък след обяд някъде го затворих, защото видях, че първо няма абсолютно никакъв волюм този трейд да изпълни целта, която бях желал. 1:2, но видях просто, че няма волюм, нищо, че добре изглежда. Беше петък също, след обяд, което аз затворих трейда на, да кажем, горе-долу половин печалба беше някъде, но по-добре от нищо. И общо взето днес анализираме новите пеери. Това беше сделката за предната седмица, една единствена сделка, но това целим, една до две сделки, максимум на седмица и консистентност. Следващият пеер, който ще наблюдаваме, е пак GBP. Този път е GBP NZD. Така, GBP NZD. Следователно, тук отново имаме bearish сценарий, седмична е bearish, дневна за сега е bearish и чакаме на 4 часа да направи този shift на структурата, както тук съм го нарисувал. Да ретесне, също гледаме и с дневна, да ретесне отново тук и евентуално да се изпълни сделката надолу, като таргета ми ще бъде със сигурност 1:2, което значи, че ние не слагаме take profit, но задължително винаги слагаме stop loss. Дали ще излезе в нашата желана позиция, дали ще продължи нагоре, ние няма как да знаем на 100% какво ще стане. Затова трябва да имаме стоп лос, за да си защитим нашият капитал. Следващият ще бъде GBP AUD. GBP AUD. Като тук отново гледаме за сел позиция. Изглежда доста добре на седмична, на дневна. И на 4 часа. Като тук отново чакаме просто цената да дропне, да ретесне EMA евентуално и да влезем в самата сделка.
Пореден трейд, който е сел позиция, но както вече предполагам знаете, аз първо съм свинг трейдър, второ съм забелязал, че в по-голям диапазон от моите сделки, те са сел позиции и повече излизат в сел, макар че имах предната седмица анализи, които бяха и за бай позиции, за лонг, които също излязаха, което това е доста добре. Следващия ще бъде GBP CHF. CHF. Което тук отново сме за шорт, за сел, продажби. Доста бериш сме тук на седмична, на дневна и на 4 часа. Просто чакаме да направи този shift на структурата, откъдето ние евентуално ще може да влезем в нашото entry, като гледаме 1 към 2 с daily или седмичен таргет, евентуално да продължи надолу. Има някаква форма на Head and Shoulders pattern, но за сега е относително. Това ще е също един от пеерите, които ще наблюдавам. Следващият е Euro CHF. Euro CHF. Тук отново ще гледаме за продажби, като имаме някакъв вид Head and Shoulders pattern на седмична. На дневна. Само че нищо не ме зарежда. Както искам да е. Общо взето този пеер също ще го гледам за продажби. Euro CHF. Ето тук даже излезе вече. Дневна. Общо взето. Какво гледаме? Да има shift на структурата на 4 часа. Може би забелязвате, че горе-долу идеите са идентични. Това е като идея и като таргет. Отново 1 към 2. Това не е реалния take profit. Просто аз съм си го нагласил. Евентуално, ако вече се разви и по-надолу, разбира се, че ще го държа и по-надолу, но винаги стоп лоса трябва да е сложен. Следващият ще бъде Euro NZD. Ако ви харесват видеята, харесайте канала, споделяйте го с приятели, за да ставаме все повече. Абонирайте се за канала. Това ще ми подпомогне и мен да правя още стойностни видеа и да показвам доста интересни седмични анализи. Така, Euro NZD отново сме за сел позиция, като тук обаче на 4 часа чакаме просто да дойде тук някъде, да направи този shift. Ще видим как ще отвори пазара, специално за този трейд. Може да продължи само надолу, няма как ние да знаем, може да продължи и само нагоре. Но за сега това е идеята, сел позиция. Следващият е Euro AUD. Точно така, Euro AUD.
Като тук отново гледаме за продажби, изчистено движение, брейк, ретест на зоната и евентуален вече вход, ако можем да влезем. По-добре изглежда тук на дневна, като тук ще чакам да брейкне по-надолу, евентуално вече да ретестне тези зони, може би, може и да е някой от тези, няма как да знаем. Затова чакаме нашите потвърждаващи свещи, нашите кендали, след които да ни даде някакъв знак, че този трейд би се развил в желаната дирекция, която ние искаме. Това е общо взето за тази седмица. Пеерите, които ще наблюдавам. Естествено, няма да седя 24 часа на лаптопа и да ги гледам. Просто ще си сложа аларми. И когато някоя от тези идеи вече се изпълни в зоната, в която аз бих желал, тогава ще почна да го гледам така малко по-често, за да мога евентуално да вляза в самия трейд и да извлечем максимално най-много от самата позиция. Тук виждате, че просто идеята е супер, добре се разви. Имаме малък Head and Shoulders паттерн с няколко ретеста, 1, 2, 3 по-изчистени на ентрито, където сме влязли, но просто самият трейд нямаше волюм достатъчно, за да се разви както ми се искаше за един ден и всичко до 1 до 2 дена и всичко да приключи. Тук го държах, както ви казах, от вторник до петък след обяд. И просто го затворих ръчно трейда. Прецених, че това е най-добрият вариант, в който аз ще изляза чист за седмицата. Няма да мисля дали е загуба или лос. Продължаваме и това е. Ами това е всичко за тази вечер, приятели. Ще се радвам отново, ако харесате канала. Лайкните, сабскрайбните, споделете с приятели, за да може да ставаме все повече хора, да обменяме нашият опит. И чао и до нови срещи!